където се не тръгна да я праша махна, защото е пълен бакук. И ти сте това само върху мене, бе. Айде ли, селски букутка. И така, мисля по-да, всъщност, не, още му е рано за украсяване. Аре, ето сугарки нещо ни пораства. Колко езерата съм си направил така питейна вода. Да. А това е... ще... Вънка един, аз останам в къщата, както винаги. Да. Какво ще търсиме, питате ме, аз не знам. Кой кът мене? Желязна лойка, майка, желязна. Събираме семена. Добре, в момента май се връщам към спална. Да, към спална се връщам. И тук спална. Ай, тук. Опа си, ела тук. Мани, умряли. Опо, ще едно паси. Това ще убия така мобовете на майка в България. Ще отправи от 150 бокчета. Ендерман. Ти ще не мръза. Викам, тук има някои зомби пали, не се палят. Един. Трябва да си направя лък. Да. Добре, какво не взема пазъл, бе? Не съм... Скажи. Искам лък. Ще пречукаме това Ендерман. Не, нямаше ма преди това. Как се е дигнал вътре. Добре, за кой? Ма нападнеш. Ей. Ще направим труден за рисуване и паячо. Мерси, бе. Мечтата ми да си имам лък ще се сбъдне. Умряли, бе, пасе, умряли, бе. Надявам се Петър да изкачи скоро 10-та двойка да се гласува кой аз или един, как беше Ганг или кой беше 2000, не, така беше. И крахме един срещу друг, да се надявам, че скоро ще я качи. Защото говоря, че ще ги говоря право. Пещера. Какво ли има тук? И аз качвам. Да. И бас, ники въглища. Ще филмирам. Да. Примиш на минал без въглища. Това е. Вече след въглища. По-скоро спорт човек снимам. И да. Кисто арендет постоянно намирам. Искам въглища. То. Ето моя любим айтем тук. Въглищата. Хем, че дигам левел от него, хем, че е такова. Хем, че мога да пика с него. И да. Ще дигна 10 левел скоро. Ще се кефя. Oh yeah. Кой като мене. Последния ми торч. Нищо полезно. И 16 точка. Не, 16 точка аз тук боря. И баси. Да, бе, ще служат
руда. И после някой друг ми изкопаеш и ме няма познати. Да, за да не... Ако то скелет е. Ей, мърша. Падна ли бе? Падна. Така, вземем сторча, по-напусти тук, направо. Влезих ли сила? Право. Така. Нещо с него вземем. За мен е долу. Надолу. Надолу, надолу. Да. Рамштайн forever, бе. И между другото, мен едно момиче ме запозна с Рамштайн. Но няма коментирам. Естествено. Да. По-напости е тук мои такива мразливи бюджета. Охо! Мечтата ми се сбъдна. Да намеря въглища. И сега изведнъж пред нея ли мечка? Ко ще я правим тази мечка? Наши ще я такова не. Охо, гъби тук. Гъбки, гъбки. Гъбки. Последния ми торч. Естествено има хора, които мразят сървайвала. Подчертавам, мразят. Подчертавам, не знам защо го прихванах. Но както и да е. Продължа. Тук няма път, бе. Шанс. Така. Мерси. Мерси. Съм гъбджия. Мерси. Къде не съм, бе? Си отбирам торчове тук. Мерси, че бяхте толкова любезен да ми върнете торча. Как съм го пропуснал? Давай, да подбиеш тези диамантите пред тебе. Не ми трябват. Освен ако нямаш 50 стака диаманти, не ти трябват. Но както да е, Chrome. И да. Ако искате от мен, не го знам Skype, ако иска. Се надеме и това. И това беше от мене, Коки Марти, довиждане!